и да се надяваме на добър жребий, за да може българските фенове, които може да са малко по-малко и не са такова вращо гърне, но аз лично искам да гледат добри отбори, хубави отбори и както беше миналата година, всъщност по-миналата година, отборите, които идваха, радваха всички българи. Вие видяхте, че се справихме и с това и изобщо не ни повля, макар че искаха да създадат една психоза, че кой знае какво ли ще се получи тук, едва ли не. Не го говоря това нещо от зло, просто искам да бъда изключително реален и искам така, независимо кой отбор е, да бъде така поддържан. Защото аз исках и Левски да продължи, и който отбор да е, и ЦСКА, и Славия, и Бероя, за да може българския футбол да има друго лице. Трябва да бъдем в това отношение българи. Трябва да бъдем българи в това отношение. И пак искам да повторя това нещо. Радвам се за клуба, радвам се за хората, които работят в клуба и за феновете, които вижте беха малко, но дойдоха да си гледат отбора. Ние къде ги чухме, къде не ги чухме, но дойдоха. В крайна сметка трябва да пазиме онова, което имаме и трябва да го поддържаме. Какво казахте преди продълженията? Едва ли сте искали да стигне до Дуспи? Много светкавичен удар нанесохте. Веше, трябва да бъда абсолютно откровен. Значи, наскоро имаше едно много сериозно интервю, аз ги чета на тези хора. Сега, ако кажа името, веднага ще ми го сложат на мен, затова няма да го говоря това нещо. Всичко се върши по време на подготовки, на седмици и така. Всичко се върши преди матча. В съблекалната един треньор има 2-3 минути. Когато трябваше да почне първото продължение, те футболистите усетиха, че Звезда вече не са това и няма да могат да направят това, което трябва да направят. И това е. Видяхте ги с по един човек по-малко. Верно, в края имаше така и схващане, но футболистите играха, пак казвам, с много голям характер, играха тактически много правилно. Видяхте пак какви бяха головите. Сега да не казвам, защото техният тренер каза, че в Разград как са напревъзхождали. 4 гола на Мао Маракана, това не се постига често. Доволен ли сте от тази справа? Разбира се, че съм доволен. Така, принципно 4 гола. Не искам да го казвам сега пак името, защото прекалено много го говорихме, че как ще ни повлияе това име и как друго ще ни повлияе. Аз искам да играем на Васил Левски, разбирате ли? Искам да играем на Васил Левски и да дойдат 40 000 българи да гледат матч. А не да напсуват, да не казвам как. Каква е оценката ви за играта на Вандерсон? Със сигурност отлична, но изключителен матч. Целият отбор има изключително висока оценка. Това, че Вандерсон е завършил, това е определено майсторство и нека да бъде така. Той, виждате, че постепенно дига нивото си и аз искам да ви кажа само, че отбора, примерно, има още така и игрово, и функционално да дига. Не е много голям процент, но има още какво да се иска. Усилен ли е този отбор от този, който влезе в шампионската лига, според вас? Отборите са различни. Значи отборите са различни, има доста различни футболисти. И аз мисля, че този отбор ще достигне и това ниво, трябва да го докаже с плейоф. Ще си пожелавате ли съперник или искате който ви? Казвам ви и сега тук с Звезда. Вие знаете предварително, примерно отива някой човек, който носи късмет, за да тегли жеба и така и така. Аз казах, това е съдба. Който отбор се падне, той да бъде. Това е. Ние не можем да избягаме. Аз искам отбора да играе. Ние вече сме влезли през парадния ход в Лига Европа. Така че искам да минеме и следващия кръг, да играем Шампионска лига. Сега ще се повторя. Вие знаете, когато дойдох,
Аз казах, че отбора ще бъде шампион и ще играе в шампионска лига. Не така на майтап. И го говорих сериозно това нещо. Вие виждате, че нещата се сбъдват. Това, че сме играли един матч в Разград, който е завършил 2 на 2. Вижте, тук има си продължение 4 на 2 и така. Отбора продължава, който аз много се радвам и съм доволен, най-вече заради футболистите и заради хората, които управляват клуба. За това, защото, пак казвам, нека един български клуб да има и името така на България, да го чуват с отбора Лудогорец.